Избрахме тази тема, тъй като тя най-ярко илюстрира неспособността на това правителство да отговори адекватно на предизвикателствата през страната. Знаете, че се засилват геополитическите кризи от всякакъв характер. Правителството, вместо да осигурява стабилност и спокойствие, съпътства и способства тези кризи да ни засегнат пряко. От БСП илюстрираха състоянието на българската национална сигурност със снимка на преградното съоръжение на българо-турската граница. Всички мерки, които бяха обещани за подобряване състоянието на съоръжението, за осигуряване на безопасността на границата, не се изпълнени, липсват обещаните 1200 гранични полицаи, на което министър Тагарев отговори, аз ще пратя 50 войника, които да охраняват границата. Това е, пак казвам, една чудесна илюстрация на безсилието на това управление. Продължава кадровата немощ на българската армия. Вчера с половин уста министъра на отбраната призна, че тази година приема на курсанти в военния университет е, за съжаление, една трета от обявените нужди, а в крайна сметка тези, които ще завършат, могат да попълнят едва 22% от нуждите на българската армия, което показва един системен кадрови недостиг на българската армия, който се засилва вместо да се подобрява. Вота на недоверие е подкрепен и от Възраждане, Има такъв народ и независимият депутат Радостин Василев. Нашето правителство избира да си откупи съществуването и с глобката да продължи да съществува, като купуваме американска техника и по-скоро купуваме чертежи на американска техника, защото никой не може да гарантира, че ще ги получим. Това е една от основните причини също за оставка на това правителство да си заминава, защото то е вредно и опасно за националната сигурност. Въпросът за вот на недоверие, естествено, че го подкрепяме, сме го заявили още преди да излеземе в тази жалка ваканция, която се образуваха. Въпросът е, че това е политически акт и е демонстрация на непримиримост. Дали ще мине или няма да мине, мога да не се стигне до вот на недоверие, като ги гледам какво се случва в зала, мога пък да си падне това правителство и без да се налага вот на недоверие. Това е втори вот на недоверие срещу кабинета на Николай Денков. Първият на тема енергетика беше отхвърлен с гласовете на ГЕРБ, ППДБ и ДПС.